Абейте, твичери, как се е заселила тази чуждоземна риба при нас? А именно големоустия костур. Това е риба с огромна уста, която може да погълне адски много плячка и е адски ненаситна. Адски ненаситна. По-ненаситна е от нашия костур, който всъщност не е наш. Но да тръгнем от там, как той е пристигнал в България. Повечето европейски държави го има отдавна. В Кипър го има от 80-те години. При нас е може би от 15 години всъщност. Нямам идея, но аз за първи път разбрах за тази риба около 6-7 години. В момента се намираме на Гьола Майка. Говори се, че тук тираджия преди около 10-15 години, даже преди 15 години по-скоро, е пренесъл 20 ей такива малки башчета в шише от Кока-Кола с помпичка през граница и е пуснал тези рибки тук и Гьола е заврял, след което това езеро беше пресушено. Другата легенда обаче как е внесен в България се носи, че от Сърбия бил внесен и първо е пуснат на езерото Дружба, защото там са едни от най-големите басмаци, достигащи до 3 кила и нещо. Коя е вярната история не знам, аз разбрах за тази риба може би 5-6 години по-късно, когато е била зарибена и вече когато имаше големи риби навсякъде от форума Fishing Mania. Там един колега се изпусна, след това го накараха да изтрие поста, дойдох и хванах такава риба. Сега ще се опитаме да хванеме пак такава риба, за да ви я покажем. Не съм ходил за бас от много време и се надявам да хвана такъв. Това е една свирепа, агресивна риба. Гледал съм си такива в аквариум. Надявам се да мога да ви покажа за какво става въпрос и каква е тази риба. Ще ви покажа и новите примамки, които внесохме на ASM и на Drunk Crazy за пияните рибари малко. Сега ще ви покажа как ще хванеме инвазивен вид риба. Мятаме силикончето, оставаме го да потъне и чакаме. Вятъра го духа. И ето я рибката. Казах ви, първо мятане, първа риба. Ето го така нареченият големоуст костур. Ако искате да видите по-големи от този вид, отидете в YouTube канала Twitch Fishing. Защо е големоуст? Вижте му каква му е остатък. Хоп! Ай! Рибите се търсят близо до водораслите на силикон без отежнение и водите много бавно, от време на време придърпвате. Когато рибите са агресивни, взимат директно. Ето го, хоп! Видяхте ли го къде удари? Точно на ръбчето на водораслите, обаче не можа да вземе. Сега ще се опитаме да го излъжим отново. Често пъти взимат пак, особено ако не са набоден. Даже този път ще изчакаме леко. Ето, хоп! Но пак не успя да се хване. Много е хитър този маник. Сега ще го издебнем отново. Там, сега ще го издебнем отново да видим. Айде давай, ти си, оставяме му. Вече го оплашихме със сигурност. Дори да достигнем до басовете. Ето. Даже не дърпам самата... Ето го. Хвана го първия. Вижте, дори без нито въртях макарата, нито нищо. Ето го първия басок. Хубаво рибенце. Малък аквариумен топанин. Жалко, че нямам телефон, за да го снимам. Телефона ми е при румбакиса, така че отивам при него. Ето какво представлява басчето на силикон с 0,25. Понеже има лек ветрец и няма как без поне някакво утежнение. Ето това е малка бабинка. С детската градина, това е малко по-жив. Втори номер. Ей го на. Ако се заиграете с такива, може да хванете стотици, ако не и 200-300 башчета за един ден, ако целите и ловите само такива дребосъци, е страшен кеф, защото няма друга такава риба, която да може да надъните толкова много бройки от нея, освен костурите. Точно за обрасли места да хвърляте в дупки и само я мърдате. Тя собствена игра няма, сега ще ви покажа как играе. Това са така наречени такива пулбейтове, които просто го мятате и само го дърпате, без да водите. Мятате, избирате си мястото, примерно е тая дупка. Неподвижна примамка, статична, все едно сте на пух, мятате я там и почвате да плувате. Имитира умряла рибка. Ето точно там и почвате да дърпате и опашката ги дразни. Затова се нарича пулбейт, няма кой знае каква собствена игра, но за дупки е безценна, за щуки, за басове, точно за такива риби. На джакал имат подобно, което се казва пико-пико. Отивам си взема телефона от Румен. Първи опит не успешен. Ето го и първото за деня. Малко башче. Ето, вижте как го удари. Хоп! Ай, точно му го издърпах от устата.
но бащитата са малки и не могат да го хванат. Сега ще пробваме пак с пулбейт. Интересна примамка, която почти не ползва никой в България от нея. Ето, като стигнете до това и вижте, със съвсем леки движения само го дърпате. Цък, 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 цък. Ето сега идва риба към нея. Ще я атакува, но за съжаление няма как да се хванат, защото тия са много дребни. Трябва да го издрънчи някой. Ето, тръгна, тръгна, виждам го бащито през очилата, но е колкото примамката, за съжаление. Преди години съм слагал камера в гнездото на тея гадове. Имат подобно поведение на цихлидите. Мъжкия пази, а женската стои някъде отстрани на гнездото. Обикновено женската е още по-грамадна. По-грамадна. У мъжкия двойно-тройно, но мъжкарчето ги пази. И може да ви удари един път да го хванете, пускате го, отива на гнездото и го хващате втори път. Ето я, идва, идва. Тази отляво е женската, това отясно е мъжкаря, този, който се вижда повече. Уникална риба. Това отясно е мъжкаря, виждате го. Той е по-любопитен, но стои малко по-встрани, докато женската е по-силната и тя проверява. В смисъл, супер любопитни риби са. Виждате как мъжкаря дава сигнал на женската и тя обръща с опашка камерата. СМ обаче има много голяма. Иначе я дрънчат всяко мятане, много се кефат на такива цветове и точно е такива размери. Обаче са дребни. Оставяме да потъне додолу. Ти при мамки фаща малки рибки, Румка. А който мята АСМ-че, ще влиза в водата, защото лови големи басуни. Добре, ти ли влизаш или аз? Ева да го извадиш. Е, как да го извадим с тоя лайт? Ще трябва да си взема другата въдица и минавам директно на големи. Вие си ги ловете малки. Добре, че съм с Rockin' Force, baby. Rockin' Force и АСМ-че. Лови ти малките, лови там. Нека те учат Краси и компания как се ловят риби за аквариума. А его баско. Ео, е, кой си ги, може си ги. Ей, свърли му ми е примамката в това гадче. Гледай къде е изял. Кой си ги, може, майка. Какво ви късметеше? Ей, хора, поне видяхте на каква примамка ни удари, защото няма да ловим вече с нея. Ето го басето. Приличен размер басовина. Примамката беше на АСМ с едни две крачета, само като падна до дъното. Направих и три проводки направих, нямах проводка без удар, оставих я да потъна до дъното и фанах тоя басмак. Обаче сега ще ви покажа нещо друго подобно на тая, която фанах. На другия бранд, от който вече съм взел, защото тоя го анбокснахме. Drunk Crazy. Е, сега ще ги тупам. Е, не, тоя гад. А Румен да си лови тия... Те са колко... Неговите са колко е тия примамки. Аз малки съм се наловил. Его бабачкото. Ей, аз съм взел, бех взел само едно. Значи нямаш вече. Ей, биячката, чакай да видя. Не бе, бех взел. Drunken Crazy, дали бех взел само с едно такава, с едно опашка и далх едно на Боби. Понеже съм скъперник. Греда хора. Взел съм си само едно с тази опашка, даже не знам и как се казва. Еми да. Е, значи това беше. Открихме на каква примамка кълве. Ама вече я нямам. Дори и Румката, дори... който се настърви да краде. Дори аз не мога да му я взема. Потъва. Ветъра духа. Влакното. Удар. И тук. Системата е ясна. Сега съм метнал на дън. Няма. Това ще е гол след гол, хора. И трябва да сменяме тактиката, ако искаме да ловиме големи. Отиваме за смяна на въдицата. Сменяме въдицата и почваме да ловиме големи. Иначе малките с всяко мятане, ама не ми е кеф на мене тая работа. Гол след гол, ама аквариумни. Отиваме за топаните. All in, go big or go home, ще е положението. Тук видях и малък. Ай, се пробвам да го гръмна. Не, тъпия вятър много дух. Ей, те са много малки. Е, в тази дупка, точно това явно е направено, е така да ходи и да пляк с четирите си крака. И стара мазал. Я да го пробваме така отгоре през водораслите, както му удари. Да, ето, точно това му е фатката, да върви отгоре върху туфите, като жабка. И в туфата го блъскат. И да е, ауно, хванахме му цаката. Нещо голямо разпута. Да, да, да,
да, вижте. Ходи отгоре по водораслите си с корен и прави вълни. И точно на дъпката малка пауза и то го взима. Ай, там нещо огромно разбутане, дали беше бас или шаран. Ние сме длъжни да пробваме. Ай, защо тук ще е много добре. Е, това е много яка примамка, която ще лови костур. Отвътре е куха. Вижте тук как има отвор. За офсет на кука. Перфектна е. Аз я сложих на джик. И е, тук има опашчица. И тук се сцепи първо мятане, първа риба. На джиговичка. Много реалистично рибенце и мекичко. Но заради камерата изпуснах башчето, ама поне беше бебенце и не ме е яд. За съжаление, големите явно са умрели при пресъхването и не са останали много зверове. Има някакви, но не много. Успяхме да ви покажем башчетата. Малки хванахме буквално над 100 за 2 часа. Той Румен ги цъка. Аз се занимавах с други, сега ще се пробвам да хвана и тук. Между потурите тук имаше доволно. Едвам бе, едвам на косъм. Его е на страйк прото. Ще успея да излезе отпред пред папура. Да. Но не съм точно там където трябва. О да. Е тук. Сега остава само и да метна. Прекалено високо не мога да метна. Излезе някъде по-натам. Не става. Е, тука влезнах малко на сянка. Това е, хора. Не забравяйте да се абонирате за следващото такова приключение. В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур, може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!